Вашингтон се стреми да отдели територии на източния бряг на река Ефрат и прави всичко по силите си, за да създаде квази държава там. Това заяви руският външен министър Сергей Лавров на втория форум на мира в Париж, цитиран от РИА Новости. Съединените щати молят страните от Персийския залив за големи инвестиции, за да създадат местна администрация на базата на сирийските демократични сили, кюрдите, отрядите за народна защита и други, с очевидното намерение да отделят тази част от Сирия и да контролират намиращите се там петролни находища, коментира руският първи дипломат. Външният министър на Русия отбеляза също, че САЩ забраняват на съюзниците си да инвестират в проекти за възстановяване на Сирия, контролирани от официален Дамаск. Ние поддържаме заедно с сирийското правителство, приканвайки всички за създаването на условия за модернизиране на инфраструктурата за завръщането на бежанците, така че страната да може да се върне към нормалния живот, подчерта Лавров. По-рано руският първи дипломат обяви, че опитите на САЩ да ограбят Сирия и да вземат под свой контрол петролните находища са незаконни и няма да доведат до нищо добро.